Месец преди началото на руската инвазия в Украина, Европейският съвет за външна политика проведе обществено проучване в 7 европейски държави за нагласите на европейците към евентуална война в Европа и ролята на Европейския съюз и НАТО в гарантирането на европейската сигурност. Според Марк Ленард и Иван Кръстев, войната в Украина е повратна точка за европейската сигурност. 100 дни след началото на войната в Украина, ново проучване на Европейския съвет за външна политика в 10 държави показва, че европейците остават солидарни с Украина и подкрепят скъсване на връзките с Москва. Европейските държави и граждани се обединиха по решителен начин срещу руската агресия. Безпрецедентни санкции бяха наложени срещу Русия. В Европа се заговори открито за по-големи инвестиции в сектор сигурност и отбрана. От друга страна започват да се появяват опасения от нарастващата цена на икономическите санкции и ядрена ескалация. Европейците вече се делят на два лагера – на искащите мир и настояващите за справедливост и наказване на руската агресия. На този фон и въпреки географската си близост до несигурни региони като страните от Западните Балкани и Източното партньорство, сложните коалиционни динамики не позволиха на България да последва примера на редица източноевропейски държави, които предадоха съветско военно оборудване от крайна необходимост на украинската армия. Според новия инструмент на Европейския съвет за външна политика Индекс на европейския суверенитет, който изследва приноса на държавите членки за европейския суверенитет в 6 ключови политики, България не се представя добре и не постига добър резултат в нито една сфера, включително в сектори отбрана и икономика. Отчасти това се дължи на асиметричната зависимост от Русия. Настоящата ситуация обаче променя контекста. В тази връзка е от значение да се обменят идеи как страната ни би могла да се възползва от новите геополитически реалности. По въпросите за последиците от руската инвазия, за страните от Западните Балкани и Източното партньорство, за последиците за България, разговаряме с Моника Панайотова. Здравейте! Доктор по политология, бивш заместник министър за българското председателство на Съвета на Европейския съюз, член на Съвета на Европейския съвет за външна политика и професор Тодор Тагарев. Здравейте! Експерт по въпросите на сигурността и отбраната. Биш служебен министър на отбраната. Аз съм Мария Симеонова от Европейски съвет за външна политика и благодаря, че приехте поканата ни за тази дискусия. Да започнем с една по-обща картина. Може би към професор Тагарев. Европа традиционно е заобиколена от размирни региони, като Близки изток и Северна Африка. Сега обаче имаме директна заплаха от изток. Колко сериозна е заплахата за европейската сигурност? Ние вече изпитваме последиците от тази заплаха. Русия, след като при Путин така възстанови в някаква степен своята икономическа мощ, започна да инвестира много сериозно в военни способности и не само да инвестира, а да ги използва. 2008 година нападна Грузия, поддържа сепаратистските настроения, единствената страна, може би, която е признала Южна Осетия и Абхазия, които са традиционно част от Грузия и все още са част от признатата територия на Грузия. През 2014 година анексира Крим, поддържаше сепаратистските движения в много страни на юг и югоизток в Украина, в много области, но успя да отцепи част от контрола на Киев в така наречените Донбаска и Донецка и Луганска народна република. И вече тази, в началото на тази година сме свидетели на пълно мащабна агресия, с която Русия се стреми, както самия Путин призна съвсем наскоро, да възстанови своето имперско величие. Това няма как да не се създава заплахи за Европа. Тези заплахи са военни. Не случайно традиционно неутралните Финландия и Швеция поискаха членство в НАТО, тъй като европейските страни разглеждат именно НАТО като формата, в който те осъществяват своята отбрана срещу конвенционална агресия. И между прочим, това е един от съществените елементи, който аз намирам в стратегическия компас, обявен наскоро. Това открито се признава. Говори се за стратегическа автономия, но се изключва предварително отбраната от срещу такъв тип агресия, като каквато наблюдаваме в момента. Що се отнася до военната заплаха, докато Украина удържа, заплахата е сравнително малка, но няма гаранции дали Русия няма да постигне целите си в Украина. И ако тя наистина успее да постигне тези свои цели, то мисля, че може да очакваме продължение на агресията, без да знаем в коя посока. Затова ние сме длъжни всички заедно да се готвим, да защитим своята сигурност и свидетели сме на това.
Заплахите за Европа към момента са по-скоро от друг характер и за Западните Балкани в частност. Тези милионни мигрантски потоци създават условия за включване на организираната престъпност. Пътя на наркотиците от Афганистан и въобще от Азия, от север, практически е затворен заради войната, така че не изключвам също възможността част от този трафик да бъде пренасочен през Балканите. И това са не малки проблеми за сигурността, макар и не от пряк военен характер. Доктор Панайотова, професор Тагарев описа тази ситуация. Готова ли Европа да посрещне тези заплахи предвид механизмите, с които разполага? Вече беше споменат стратегическият компас. Ако може да ни разясните какво представлява той, как протече дискусията за неговото създаване? По принцип, самия върховен представител за външната политика и политика за сигурност на Европейския съюз, Борел, в резултат на войната в Украйна, каза, че това е всъщност момента на събуждането и нараждането на геополитическа Европа. Определено, така войната в Украйна доведе до така осъзнаване на необходимостта от повече инвестиции в военни сили, но в военни сили със способности, инвестиции в технологии, инвестиции в военната мобилност, в модернизацията на въоръжените сили на отделните държави членки, за да може ефективно това, което предоставя Лисабонския договор като клауза за взаимопомощ, в случай, че се наложи. Това е москитарския принцип, който имаме и при член 5, че ако една държава членка бъде засегната, другите могат да разчитат, нали, на подкрепата на всички останали, да може този член за взаимна 47, точно така, да бъде реално постижима и изпълним. Професор Тагарев много правилно каза, че не се знае на къде ще бъде следващата амбиция всъщност на Кремъл. И дали ще се насочи към страните от източния фланг на НАТО, където попада Централна и Източна Европа, или пък ще се преориентира към страните, които заявиха своето желание да се присъединят към Европейския съюз, част от страните от така нареченото източно партньорство, именно Молдова и Грузия, които заедно с Украйна така заявиха своето желание за присъединяване към Европейския съюз. Така че според мен лично двете потенциално най-силни зони за бъдещ конфликт, това са именно широко черноморския регион или Балтийско море. Разбира се, невралгична зона са и Западните Балкани, защото умело може да се използва политическата нестабилност в много от тези държави, склонността в обществата към сепаратизъм, съществуването на политически дисбаланси, на междуетнически, на етнорелигиозни противоречия. Всичкото това създава всъщност една благоприятна почва, за съжаление, именно за интервенция и прави региона ни на Югоизточна Европа уязвим. Стратегическия компас беше един процес на преосмислене на средата за сигурност. Последните две години той има символиката, че започна по време на немското председателство на Съвета на Европейския съюз и кулминира именно във френското, т.е. този мотор на френско-германското сътрудничество като символ и на двигателите на интеграцията в Европейския съюз. И той е в отговор включително и на излизането на една Великобритания от Европейския съюз, която малко или много беше един препъни камък към повече европейска отбрана, към повече именно инвестиране и интеграция в областта. Това, което трябва да постигне стратегическия компас, е наистина да спомогне за изграждането на една обща стратегическа култура в европейските държави и да се имплементира на практика заложеното, а именно да имаме сили за бързо вече реагиране, развръщане на 5000 нали, части, нещо, което с бойните групи, за съжаление, не, така през годините видяхме, че бяха една добра идея, но на практика, нали, не беше използвано като инструментариум. И тези така четири направления да инвестираме, да действаме и да си партнираме, нещо, което подчерта професор Тагарев като важно за взаимодействието именно между Алианса и Европейския съюз, между НАТО и Европейския съюз.
Но достатъчно амбициозен ли е стратегическия компас, за да отговори на заплахата в момента от Русия? Защото се чуха и много критики. Първо, може би ще да отбележа, че това, което последователни американски администрации и президенти не успяваха да постигнат, примерно да накарат Германия да повиши съществено бюджета си за отбрана, и лично, може би си спомняте, ни при зънта, която Тръмп изразяваше неколкократно спрямо Меркел по този въпрос, Путин успя да го постигне. В първите дни след началото на тази мащабна агресия срещу Украина, Германия обяви, че при 50, около 50 милиарда евро годишен бюджет за отбрана, обяви програма за превъоръжаване за 100 милиарда евро. Просто в рамките на дни. Путин, безпрецедентно, да. И очевидно е, че европейски страни осъзнаха не само тези, които са на източния фланг и по-пряко заплашени от Русия, но и нашите западни съюзници осъзнаха проблема, който имаме с една агресивна Русия и необходимостта да се инвестира в армията. И това е видимо и в стратегическия компас. От вместо две батальонни бойни групи, които поддържахме близо 20 години, от 2004 някъде, сега вече има сили за разполагане 5000, които изрично е казано, че те са в... трябва да могат да бъдат разположени във враждебна среда, което изисква много по-сериозни бойни способности и всичко друго, свързано с тяхното транспортиране, разузнавателно и логистично осигуряване на театъра. Това е едно по-високо ниво на амбиция. Ние обаче не трябва да го разглеждаме от гледна точка на агресия на Русия. Затова в началото споменах, самия документ се казва, че НАТО остава основата за гарантиране на отбраната на Европа срещу мащабна атака, а тези сили са за разрешаване на по сравнение с този сценарий, на по-малки заплахи, но също така важни заплахи, за да може да живеем в един по-сигурен свят и да не се разпространяват в континента последствията, ефектите на такива заплахи. Така че повечето европейски страни виждат бъдещето си, работейки и в НАТО, и в Европейския съюз. И в двата съюза виждаме нарастване на амбициите и постепенно се очертава известно споделяне на ролите и на отговорностите. А ние не искаме да правим едно нещо в единия съюз, друго нещо в другия съюз и те да се противоречат по някакъв начин. Напротив, съвсем прагматичният подход и именно този подход се следва, да си говорят двата съюза и те го правят, и да е ясно кой какви отговорности поема и кой за какво създава способности. Войната пробуди много спомени от войните в Югославия през 90-те години. Травмата все още е там, спомените са много, много ясни все още. А войната е съпроводена от продоволствена и енергийна криза съответно, която има негативни отражения, не виждаме при нас, но съответно и в държавите от Западните Балкани. Русия традиционно има силно влияние в региона, чрез прокситата си. Най-ясни пример е Република Сръбска, Босна и Херцеговина. Професор Тагарев вече засегна, че рисковете не са от особено военен характер, но все пак има призиви Европейския съюз, НАТО да се обърнат към притесненията на държавите от региона, тъй като все пак рисковите съществуват за дезинтеграция, за политически тежнения. Германия съвсем наскоро обяви, че разполага повече войски в Босна и Херцеговина. Може ли Европейския съюз да увеличи военното си присъствие в региона? Как? Аз лично смятам, че това е исторически шанс в момента за Европейския съюз по две направления. Едното е да бъде преодолян мита, че ние сме само мека сила, тъй като с това, което демонстрира Европейския съюз за първи път всъщност в своята история, беше оказана на трета страна военна помощ по линия на Европейския механизъм за подкрепа на мира. Демонстрирахме вече едно постепенно съчетаване, стремеж към съчетаване на инструментите на меката и на твърдата сила, което всъщност
така наименованието, което Джозеф Най дава за интелигентна сила, използването на меката и твърдата в ефективни стратегии. Така че на първо място, всъщност Европейския съюз, именно като интелигентна сила, може да помага на Западните Балкани. И на второ място, като една трансформативна сила, именно през инструментариума за разширяването. Защото в крайна сметка, разширяването е дълъг процес, нали, на европейска интеграция и затова според мен е много важно, въпреки че в момента се реагира в ситуация на форс-мажори, е изключително важно да се даде това силно послание и към страните от източното партньорство, в случая на Украина, нали, и Молдова, за кандидат членство, но да не се допуска подхода на създаване на нереалистични очаквания, които ще доведат в дългосрочен план до едно разочарование. Защото членството в Европейския съюз не е подписване на договор. Това е един дълъг процес на цялостна трансформация. Затова казвам превръщането на Европейския съюз в трансформативна сила за страните, както от Западните Балкани, така и от региона на източното партньорство. Защото това е свързано с реформи в различните сфери на обществено-икономическо развитие, по начин по който тези страни след това да могат те пълноценно самите да функционират в рамките на съюза и самия съюз да има капацитета за тяхното вече приобщаване и разширяване, тъй като една Украина, ако се присъедини утре към Европейския съюз, ние трябва да имаме най-малкото близо 50 свободни места в Европейския парламент. А по съгласно Лисабонския договор, горната граница е 751 депутата. Тоест, това нещо е свързано включително с изменение на договорите и това отнема време. И трябва да се отчитат форс-мажорната ситуация и силния политически сигнал, който се дава, но същевременно с средствата преценка, нали, за ситуацията както в страните кандидатки за членство, така и в самия Европейски съюз и неговата готовност за разширяване. Така че по линия на Западните Балкани Европейския съюз има този исторически шанс да бъде интелигентна и трансформативна сила и също така може чисто анализаторски да се разсъждава по посоката, включително и по линия на това интеграционно развитие, за разделението на ролите между НАТО и Европейския съюз. Защото виждаме, че всяко разширяване, нали, на изток поражда така мотивация в Русия за дефанзивност и за действие в тази посока. Защо не Европейският съюз да се концентрира върху страните от източното партньорство, а разширяването на НАТО, нали, да се фокусира към Западните Балкани на този етап, за да може, нали, така да се постигне известен баланс в новата така европейска архитектура за сигурност. Да, тъй като три държави са и членки на НАТО от региона. Да. Доктор Панайотова ми така подсети да споменем нещо, което е много важно. НАТО има една комплексна концепция за сигурност, но видимия фокус е в създаване на потенциал за сдържане, т.е. потенциален агресор да не посмее да ни нападне, и за отбрана, и за водене на военни действия, ако все пак някой предприеме агресия спрямо страна член на НАТО. Европейския съюз като количество войски, които е готов да разполага, те са по-малко, но концепцията е много по-широка и много по-комплексна, защото в стратегическия компас се говори за готовност за пълния спектър от действия за предотвратяване на конфликти, през разрешаване на конфликти, ако се наложи, до постконфликтно възстановяване. Тази своя стратегическа концепция Европейския съюз прилага своята действителна сила. Тя не е толкова военна, има военен елемент, но тя има много други елементи, включително дипломатически, икономически, помощ за развитие, които са много важни. В някаква степен от тази гледна точка той има предимства в разрешаване на определени конфликти. Другото, което каза доктор Панайотова за този трансформационен ефект, това е изключително важно във връзка с, наричахме ги, нетрадиционни заплахи, като организиран престъпност, трафик на хора, наркотици и оръжие. Те вече не са чак толкова нетрадиционни. Сега има опасност, един от ефектите на войната в Украина е и това, че Русия блокира износа на десетки милиони тона жито
от складовете в Украина и да настъпи глад в Африка, може би в някои страни от, от Близкия изток, което според мен неизбежно ще засили отново миграционния натиск към Европа. И тогава тези страни, които са на пътя на, на мигрантските потоци, които са институционално и икономически по-слаби, наистина може да изпитат много сериозни затруднения. И според мен това е целен така, ефект, който Путин цели реално. И тук Европейския съюз отново има много, много сериозни инструменти, за да помогне за решаването на тези проблеми. Да, а и тук може би, ако можем набързо да разсъждаваме върху силната роля на САЩ в НАТО, но същевременно така малко по-различния, променящия се фокус на американската външна политика към Китай. Тоест тук Европейския съюз и европейските държави членки на НАТО са изправени пред дилема, тъй като Европа разчита на САЩ за своята колективна отбрана, но същевременно американското внимание като че ли намаля, въпреки че войната отново го върна, но това предполага ли една по-засилена роля на европейските държави в НАТО? И без преориентацията, нали, на американската външна политика, която още от времето на Обама, ако не ме лъже паметта, стартира, е необходимо европейските държави наистина да спазват тази цел 2% от брутния си вътрешен продукт за инвестиции именно в сигурност, отбрана, способности. И не само нали, така инвестирането на тези 2%, но и начина по който се разпределят, защото има и така едно балансирано съотношение по стандартите на НАТО, което в България, ако погледнете, има страхотен дисбаланс между това, което инвестираме в личен състав, спрямо това, което инвестираме в нови способности и процента, който е нали, за поддръжка на, нали, на, на военното ни оборудване. Така че, според мен е важно, когато се говори нали, за отношение Европейски съюз НАТО, да не се прави знак за равенство Европейски съюз Съединени щати. Разбира се, щатите са така водеща съюзник в, в Алианса, но се случиха така неща през последните години, включително и поведението на Тръмп, когато се очакваше да препотвърди член 5 по време на първото негово участие именно в формата на, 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 на Алианса и тогава отношението спрямо Меркел, за което спомена професор Тагарев. И след това ситуацията с АУКУС. Видяхме отново нали, как се почувстваха французите спрямо това, което се случи нали, по линия на Великобритания, на съюзнически държави Великобритания и Щатите. Това са всичките своеобразни wake-up calls, нали, че Европейския съюз наистина трябва да има известна стратегическа автономност, което ще го направи и много по-силен така стълб в рамките на Алианса, според мен. Конкретно на въпроса ви за обръщането на щатите към Азия. Да, Обама обяви така наречения pivot to Asia, но след това Русия нападна Грузия. И фактически фокусът така и не беше изместен директно към Азия. Сега Путин отново привлича вниманието към, към Европа, към Източна Европа. Но права сте, дългосрочно не е Русия заплахата, макар че още десетилетия няма как. Ще бъде предмет на дискусии, на разработване на стратегии, на инструменти за противодействие, но все пак дългосрочно Китай е една световна сила, която би било добре да сме в добри отношения с нея, но някои хора, които се занимават със сигурност и отбрана, има предвид и сценарии, при който Китай може да не е приятелски настроен. Но трябва все пак да подчертаем тук, че НАТО е регионална структура, фокуса е Европа и Атлантически океан, така е създаден НАТО. В Източна Азия не попада в обхвата на Вашингтонския договор дори. Аз лично си мисля, че ако се стигне до някакво по-високо равнище на напрежение, дори да не говорим за конфликт, не дай се Боже, война, то по-скоро не НАТО. Отделни страни членки може би ще работят заедно с Съединените щати за разрешаване на този конфликт. А Съединените щати, те са глобална сила с... Ние винаги виждаме като че източния бряг, но те
през Тихия океан са съседи и с Китай. Те работят с Япония, Южна Корея, Австралия, за да евентуално да насочват развитията в една желана посока и ако това не се получи, да се създава постепенно необходимия потенциал за противодействие. По принцип имаме и осъзнаване в Европейския съюз за важността, нали, на Тихоокеанския регион и по отношение на изготвяне на стратегически документи и по отношение на търговските споразумения. Така че това е пак през този инструментариум за външна политика, който е по така широка палитра, с която разполага именно Европейския съюз за взаимодействие с трети държави. Да преминем сега към нашия националния контекст, към България. Един прост въпрос, но все пак смятам изключително интересен за всички. И може би тук професор Тагарев би споделил и опита си, тъй като, доколкото знам, сте бил съветник към Министерството на отбраната на Украйна. Така че въпросът ми е свързан с начина, по който България дефинира своите интереси в сферата на сигурността, необходимостта от реформи в сектор сигурност и отбрана. Така че как държавата може да се справи с проблема с старото съветско оборудване и ако може да споделите опита от Украйна? Да, аз бях поканен да работя с Министерството на отбраната на Украйна след Оранжевата революция в изграждане на механизми за планиране и то с цивилно участие. Това беше фокуса на моята дейност. Тогава, имайки вече опит от създаване на такава структура в Българското министерство на отбраната и ръководейки такава структура. И това продължи до идването на Янукович и малко след това. Това бяха години, в които като че ли стараеха се, казваха, че искат да направят всичко, което е необходимо. Една част говориха за членство в НАТО дори. Макар и тогава да нямаше 50% поддръжка тази идея за членство в НАТО, но де-факто армията беше пренебрегвана. Армията година след година получаваше около 1% от брутния вътрешен продукт на Украйна, да, като бюджет за отбрана, а поддържаше войска, която не можеше да бъде боеспособна в рамките на това финансиране. Винаги се измисляха някакви такива хипотетични фондове, които ще добавят финансиране, но те никога не се появяваха в желания обем и се оказа, че през 2014 година, тогава, когато армията трябваше да действа бързо и решително, тя не успя да направи нищо, украинската армия. Това не е единственото обяснение. По принцип и Министерството на отбраната и службите им за сигурност бяха тотално пробити от руско влияние, което обяснява дори факта, че дори малкото боеспособни поделения не бяха задействани тогава. И след 2014 година вече разбраха, че така не може и започнаха да заделят 4-5% от брутния вътрешен продукт за отбрана. И затова виждаме сега украинската армия. За много хора това е изненада, че успява да се противопостави на считаната за много-много по-мощна руска армия, но Украйна се справя сравнително добре и това е резултат от тези много сериозни инвестиции. Вече беше обърнато внимание на отбраната. Сега, по отношение на България, дано не ни се налага да се събуждаме след загуба на територии, защото Украйна загуби значителни територии и тогава се събуди и започна да инвестира в армията си. Що се отнася до това, на къде бяха насочени тези инвестиции, интересното е, че не тръгнаха към масово превъоръжаване, към масово въвеждане на нова техника. Те инвестираха основно в хората. Инвестираха в подготовката на хората по западни, по най-добрите военни стандарти и практики на западните страни. За мен това е един от важните уроци. И другия е, че независимо от руската пропаганда, че били един народ, че едва ли не очакваше Путин да посрещнат руските войски с хляб и сол. Призоваваше, ако си спомняте, военните да направят преврат, да свалят президента си и да посрещнат руската армия. Пълен абсурд, пълно непознаване на ситуацията. Много ясно образование, възпитание и подготовка. Цялостно. Не само на армията, но и въобще всички украинци, което е резултат и от образование, и подготовка, на този резултат и от поставяне под контрол на руските пропагандни канали в Украйна.
няколко месеца или около година преди началото на агресията, там спряха проруските канали на един от украински олигарси, много приближен до Путин. И ограничиха тази руска пропаганда и виждаме, че украинското общество, не само армията, е много единно в противопоставянето си на руската агресия и въобще на руските пропагандни и дезинформационни кампании. А по въпроса за проблемите в българската сигурност и отбрана? Ами, при нас вече започнахме да повишаваме бюджета за отбрана след 2018 година. Това съотношение, за което и доктор Панайотова каза, то се подобри. Дали беше точно преди или в началото на войната, но се събра консултативния съвет по национална сигурност при президента и там достигнаха до общо становище, че тези 2% трябва да ги достигне не 24-та година, както планирахме, още до година. Но предстои ти първо да видим дали това ще се случи. Но аз се надявам, че в България така доста политически лидери ще се събудят за необходимостта армията да бъде готвена и да бъде оборудвана както трябва. Все още това не ни се е случило. Имаме инцидент, но някои проекти малки през последните години продължиха да изтичат пари в посока Русия или руското прокси Беларус. Ние го представяхме като нещо различно, видя се, че нищо различно няма между двете страни. Огромни средства отиват в поддръжката на старо въоръжение, което не е оперативно съвместимо с НАТО. Ние дори не следваме, не се възползваме от възможностите, които тази война ни дава. Чисто прагматично. Казахме, че няма да даваме въоръжение на Украина, а в българската армия продължава да стоят на въоръжение огромни количества старо техника, 50-60 годишни оръдия, зенитни ракети, системи, които не само, че не са съвместими, ами някои от тях дори са опасни за използване. Гледаме какво прави, например, една Словакия. Една Словакия обяви, че тя вече предаде своите най-модерни зенитно-ракетни комплекси С-300 на Украина. Ние също разполагаме с такива, имаше искане, обаче този въпрос въобще не беше дискутирана. Ние разполагаме с Су-25 стари, от които няколко само бяха частично ремонтирани и модернизирани от Беларус. И спокойно можем да ги дадем, според мен, на Украина. На Украина много и трябва такива самолети в момента, а при нас те са безперспективни, защото ние няма да може дори да ги обслужваме. Тази сутрин дори, че ето Словакия отново обявява, че дава хеликоптери и още там какво въоръжение. Гаубици предаде на Украина, ракетни системи за залпов огън. А ние не правим нищо. И Словакия, правейки това, тя разчита и ще получи поне частично финансиране на ново въоръжение и техника и ще се превъоръжи. А ние се говорим, че не обръщаме внимание на армията, не даваме бюджет, няма бюджет и така нататък, ама чакаме някакси магическо решение, с което някой ще даде много пари и изведнъж ще получим модерна армия, без да ползваме други механизми за финансиране. Европейския съюз още първите дни на войната обяви, създаде фонд от 1,5 млрд. евро, именно за такива случаи. Като това, което прави Словакия. Нали, дава се помощ на Украина от това, което е нужно в момента и те знаят как да го използват и веднага може да го вкарат в бойно използване и после тези страни, които дават помощ, се компенсират от общи фондове. Също има възможности по принцип от американски фондове, от други фондове да се частично поне да финансираме нашето превъоръжаване. При нас въобще няма такъв дебат. Беше блокиран в зародиш дебата и има опасност след десетилетия нашите, вие сте по-млади, моите деца, техните деца да се срамуват от това как ние сме се държали по отношение на Украина, как не сме оказали помощ. И в същото време ние не използваме възможности реални, практически, да подпомогнем процеса на превъоръжаване на българската армия. А можем ли да предотвратим такъв негативен сценарий в бъдеще и да погледнем малко към Западните Балкани, които твърдим, че са от изключителен национален интерес за България. Съществуват ли възможности за сътрудничество в сферата на сигурността между страната ни и държавите от Западните Балкани? Не успяхме да помогнем на Украина.
Възможности винаги има, но всичко е въпрос на политическа воля и как може да го постигнем само когато в близките 15 до 20 години, независимо кое правителство е на власт, се изпълнява единна програма по отношение на модернизацията, преувъоръжаването, нали, на България, инвестирането именно в човешкият потенциал, защото, както и професор Тагарев отбеляза, ние можем да получим изключително модерна техника, но да не можем да боравим с нея. Нещо, което се случи с украинците до известна степен, защото имаше готовност да им бъдат предоставени определен тип въоръжение, но те нямат подготвеността на своите кадри да се възползват от тази помощ. А иначе на Западните Балкани можем да бъдем включително много полезни по линия и на двата извървяни пъти от страна на България, и на членството в НАТО, и на членството в Европейския съюз, и на учените уроци, така че нали, това, което за нас е било горчив хап в някакъв исторически момент от нашето развитие, те да не им се случва и да могат, нали, по-ефективно и по-бързо да взимат ползите именно от пълноправното си членство един ден и в, нали, в двата съюза. А някои от страните, които вече са част, да. При нас някакси няма, да кажа, няма съгласуване, няма дори идеята, че трябва да бъдат съгласувани външната политика и отбранителната политика. Ние в експертно сме си говорили още преди 15 години, ако не и повече, че много естествено би било, примерно България, Северна Македония, тогава Македония и Албания, заедно да се координират и заедно да закупим, примерно, радари. Съвременни 3D радиолокационни станции, с които да се осигури наблюдение на въздушното пространство. И ние си го говорихме, обаче някакси дипломацията си говореше за Балканите от външно-политическа гледна точка и някакси тези два разговора не се срещаха въобще. А такива възможности има. Има и в момента. Ние сме съюзници в НАТО, все пак със Северна Македония, с Черна гора, с Албания. Не трябва да изключваме възможността някои, макар че те не са, не членуват в Европейския съюз, но по някакъв начин да обединим усилията си, да координираме доставката на определен, на някакъв тип въоръжение. Да кажем, както при нас сега върви, отново се дава гласност на проекта за бойни бронирани машини, защо не го направим заедно с Северна Македония? Ние ако го направим заедно с Северна Македония, това ще даде възможност за после коопериране на логистичното осигуряване, ремонти, резервни части, боеприпаси, да кажем, те ще произвеждат боеприпаси, ние ще правим ремонт. Съвсем условно говоря, съвместна подготовка, създаване на контакти за задълбочаване, но някакси въобще го нямаме това мислене, някъде да се срещнат потребностите на армията и процес, това, което ни е нужно да вкараме в армията и това, което ни е нужно, за да работим с други страни. Нямаме такъв формат, ние нямаме тая култура на дискусии, на координиране на тези политики. Да, и както и сега, даваме едното министерство на едната партия, другата на другата, те ако искат си говорят, ако искат не си говорят. И то не се прави така политика. Да, върнахме се към националния контекст и изведнъж разговорът доби леко негативна нотка, но все пак като последен... Конструктивно, критично. с полезни съвети, естествено. Но ако може да приключим с един опит да очертаем положителен сценарий, случващото се в Украйна е ужасяващо, но дали можем да очертаем накратко възможностите, които тази война създаде за Европа, за държавите, които искат да станат част от Европейския съюз, от НАТО и за България? Може би да, войната беше ускорител на определени процеси, доколкото изобщо една война може да има така изобщо положителна конотация да се лансира. И доведе наистина до това осъзнаване. Ако имаше едно известно колебание между част от държавите членки, че трябва да се инвестира в отбрана, че трябва да се инвестира в способности, виждаме вече, че няма съмнение по тази тема. Ако имахме различни перцепции по отношение на заплахата от Русия, вече определено имаме така единна оценка, нали, на високия риск, който представлява Кремъл за сигурността на цяла Европа.
И определено виждаме едно така задълбочаване на процесите на интеграция и така за човек с силно изразена европейска идентичност като мен е всяка стъпка по посока изграждане на Европейски съюз за отбрана. Смятам, че е в положителен аспект за сигурността на нашите граждани. И с оглед нали, на България ще се радвам все повече и нашата индустрия да е активна по отношение на Европейския фонд за отбрана, по отношение на постоянното структурирано сътрудничество. Наистина страната ни да се възползва от тези нови инструменти, които Европейския съюз предоставя и да по този начин всъщност все по-активно да се интегрира нали, в развитието на способности. Само един въпрос. Участваше ли страната ни активно в създаването на тези механизми? Както на стратегическия компас, така и на структурата? По отношение на стратегическия компас нямам пряко наблюдение. По-скоро, може би, така е вътрешно-политическото напрежение и фокуса върху други въпроси измести нали, участието на България по така формирането на стратегически важни документи на Европейския съюз и НАТО. И определено нямаше много информация, ако е участвала с определена добавена стойност по темата. Единствено едно така изявление бях видяла, че сме поставили нали, така като важен момент политиката за съсед, и фокуса върху Западните Балкани и източното партньорство, но това беше така спорадично в медийно така включване. Нямаше дебат, нямаше, както в много от държавите членки, имаше наистина дебат с всички заинтересовани страни, с индустрията, с неправителствения сектор, да се използва наистина интелектуалното въображение и така мотивация на всички заинтересовани страни, защото интеграцията е изкуство на това да убедиш всички в правотата нали, на стратегическата цел, която искаш да постигнеш. Но сега го правим постфактум. Сега, да. А по отношение на постоянното структурирано сътрудничество, да, тогава България беше активна, може би защото бяхме и страна председател на Съвета на Европейския съюз и за нас беше много важно да подчертаем, че е важен така наречения инклюзивен подход, т.е. приобщаващ подход и всяка страна, независимо от нивото на развитието на нейните отбранителни способности, стига да има желание да се включи в постоянното структурирано сътрудничество. Защото имаше така една тенденция към стремеж на Европа на две скорости, към страните, които са водещи в отбранителната индустрия и които считат, че нали, тези, които изоставаме, забавяме и тяхното темпо. Така че като подход тогава и на самото българско председателство беше да не се допуска нали, така, различни скорости по темата. Само броени дни преди началото на мащабната агресия, знаем, че и президента Макрон и канцлера Шолц отиваха на крака при Путин, mm-hmm. надявайки се да постигнат нещо. Mm-hmm. В този смисъл руската агресия показа, че колкото и Европа да разчита на дипломация, на икономическо обвързване mm-hmm. с Русия, тези инструменти имат твърде ограничена роля, тогава, когато отсреща имаш агресивна страна, готова да действа за постигане на крайни цели. Спрямо една съседна, суверенна страна. За съжаление, в Русия не виждам алтернатива на Путин в този тип мислене. Да допуснем хипотетично, че той бъде заменен. Едва ли ще бъде заменен с някой, който е по-благоразположен. И тук за Европа това изигра ролята на едно събуждане, едно по-добро разбиране за това, че трябва да работим заедно, за да гарантираме своята сигурност. Европа първите месеци за сега е доста единна по отношение на санкциите. Това, за което трябва да положим усилие, да продължи да бъде единна, защото няма що да се лъжим. Русия продължава със своите хибридни атаки. Тя търси всякакви видове разломи. Абсолютно няма значение на каква основа. Дали е джендър, дали са мигранти, дали е помощ за украински бежанци в отношенията в дадена страна и почва да дълбае там. Така че да настройва големи обществени групи една срещу друга, страни една срещу друга. Европа трябва да намери ефективно противодействие и това се адресира се този проблем в стратегическия компас също, както и необходимостта от по-сериозна защита в киберпространството и много други въпроси, в които Европа може да има много сериозен принос. Възможностите, които ще се дават вече при увеличени бюджети за отбрана, за коопериране
при създаване и придобиване на нови въоръжения са много сериозни. И тук вече никой няма на сила да ни накара да участваме, но въпрос на наш осъзнат интерес е да се включваме в такива проекти, да ползваме, първо, когато придобиваме няколко страни даден тип въоръжения, единична бройка излиза доста по-евтино, а още повече, че в този конкретен случай Европейската комисия дава, е готова чрез общите фондове да заплати едно от 20 до 25% от стойността на такива проекти. България, добрата новина е, че България се включва вече в такива проекти, участва дори в един водеща, но България се включи в 4-5 от, да кажем, 60 проекта. Едно добро начало, но недостатъчно само по себе си. И една от задачите на следващото ни правителство, да видим кое ще е то и кога, е да засили това участие, за да се интегрираме по-добре в европейските структури, нашата индустрия да влезе в европейската отбранителна технологична индустриална база, защото сега възможностите са много добри. Да, радвам се, че приключваме с съвет за следващото българско правителство, след като успяхме да очертаем толкова належащи проблеми и да очертаем мястото на държавата ни в новата европейска архитектура за сигурност, бъдещото сътрудничество между Европейския съюз и НАТО. Много ви благодаря за полезния разговор. Доктор Моника Панайотова, професор Тодор Тагарев и от мен Мария Симеонова. До скоро! Фондация Конрад Аденауер е германска политическа фондация, изповядваща християн-демократическите ценности. Тя работи от 65 години за мир, либерална демокрация, правова държава, правата на човека и социално-пазарно стопанство. Седалището и академията на фондацията се намират в Берлин. Освен това, тя присъства с образователни форуми в 18 германски града. В Германия тя има 560 сътрудници. Фондация Конрад Аденауер има също така дългогодишен международен опит. Тя работи в 120 страни и има 107 бюра в чужбина на всички континенти с общо 737 сътрудници. Фондацията открива бюрото в България през 1994 година и от тогава осъществила многобройни проекти с партньори в страната. В момента бюрото се ръководи от Торстен Гайслер, който казва: с нашите български партньори и приятели ни свързва дълго и основано на взаимно доверие сътрудничество. Заедно работим за укрепване на сътрудничеството в рамките на Европейския съюз и НАТО, за западните ценности, върху които са изградени тези два съюза. Свободата, демокрацията и правовата държава са ориентир за нашите действия и в България. Ние с удоволствие работим в тази страна, която е постигнала толкова много след промяната през 1989 година.